В петък се видях с колегите в администрацията, казах им, че разчитам на тяхната помощ. След това се видях с държавния глава, за да го уведомя, че са конституирани парламентарните групи и той вече може спокойно да започне консултациите с парламентарните групи. В следващите дни предстоят няколко важни неща. На председателски съвет ще уточним какви ще бъдат следващите стъпки на Народното събрание, освен евентуално промени в правилника, тъй като има желание за промени в някои от разпоредбите и да се направят усилия за конституиране на комисиите. Дали ще бъдат само 2, 4 или всички, това вече е въпрос, който ще решат на председателски съвет и след това ще го подложим на обсъждане. Нашето разбиране е колкото се може по-спокойно да се придвижат законопроектите и, разбира се, закона за бюджета и малките бюджети. Мислите ли, че е възможно бюджетът да бъде приет до края на годината? Апел, който вчера държавният глава отправи към депутатите? Да, той каза, че очаква от нас да положим усилия и това е също разговор, който ще проведем с колегите от парламентарните групи. Дали да има извънредни заседания или да се работи между Коледа и Нова година. Това са въпроси, които ще реши Народното събрание. Вие какво смятате, имаше такива призиви? Моите усилия ще бъдат и в двете посоки, за да може на 31 декември да има приет закон за бюджет. Това вече е въпрос на усилия. Смятате ли, че ще има време и за изборния кодекс, за промените? До Нова година ли? Това е въпрос, който вече трябва да обсъдим, но не мисля, че трябва да се фокусираме върху повече от една или две задачи. А едната задача със сигурност е бюджета. Притеснението обаче е, че ако се отвори бюджета и нямаме така или иначе политическа стабилност, има много рискове какво точно ще бъде приет в този бюджет. Вас това притеснява ли ви? Аз мисля, че това трябва да притеснява всички български граждани, защото бюджета не е одяло, което всеки да си сложи кърпка. А коя трябва да е втората задача? Първата бюджета. Разбрахме, че има внесен законопроект, който е свързан с избора на Сарафов. Два са законопроектите. Това вече е въпрос, който в комисия по правни въпроси, след като бъде конституирана. Благодаря ви. А кои закони? Честит празник, още веднъж. Ще трябва да бъдат обсъдени спешно, за да отговорим на изискванията. Това са въпроси, които ще бъдат обсъдени на председателски съвет. И всяка група ще има възможност да изкаже своите виждания. А готова ли сте за премиер? Заповядайте. От отговорност не бягам, благодаря ви. И ние благодарим.